Здравейте, отново сме заедно, този път с обещаваното добавено време. Едно по-специално издание, как да го нареча, извънредно по актуални, интересуващи феновете въпроси. Много от вас пишат под видеото за това, което се случи като промени в Българския футболен съюз, обявени преди няколко седмици, дори преди 10 на дни. Така че това е първото предаване по въпросите на българския футбол, което искахте да направим като една задочна дискусия. В началото обаче започвам отново с благодарност за подкрепата на тези хора, които по някакъв начин помагат на предаването, и това са благодарности към Петър Саулов, Димитър Костарев, редовен спомоществовател, а също така и много активен в неговите изказвания и коментари, и Димузо. Благодарност към тези тримата. В днешното предаване ще започнем с темата за българи и чужденци, формат и брой на отборите в елита, както и ще засегнем с коментари, лицензиите и гаранциите за участие, защото те са много важни, но това след малко. Преди това няколко думи, тъй като естествено това предаване е насочено и най-вече към тези, които обичат червения отбор, които обичат ЦСК. Няколко думи покрай бурните събития на армията в последно време. Ще ми се да изчита едно мнение, което е доста колоритно, на Димитър Костарев. Всички играчи, участвали в баража, трябва да изчезнат без изключение. Те са обременени и троват обстановката. Шопов и Карасо на момента вън, даже да платят на Еконт да ги занесат в Разград, ако трябва, аз ще им платя. Купер аз ще го занеса до Англия. Лукило, Ботючи и Сека, Пинто, Илиев да ги назначават за водоноски, косачи и теляци в банята, а големите експерти, психолозите да отиват да стават психолози в Бобов дол. По-дребни душици и самовлюбени неможачи от тренерското ръководство трудно може да намериш, само ЦСКА и скоро пак ще бъде на върха за мъка на злообарите. Ами така е, всички тези дни сме силно емоционални. Вярваме, че всичко това, което се случи, е вече зад гърба ни. В миналото една от най-неприятните години като сезон, като представяне, и гледаме напред. Сега много от вашите коментари, с това завършвам, тези насочени мнения към ЦСК, но много от коментарите се отнасят до Томаш. Не виждам какво повече можем да коментираме за Александър Томаш. Той е абсолютно минало и сме го оценили. Сега дали си е тръгнал некоректно? Да, обеща да говори, да обясни нещо, но не го направи. Между другото, той непрекъснато финтираше и медии и фенове, държеше се напред пресконференции доста надменно. Не позволяваше за нищо друго да го питам, освен за предстоящия мач, но както и да е. Вече е минало и то от най-мрачните в историята. Неприятното е, че остава едно доста ужасно, доста неприятно, направо ужасно наследство. Един психически обремен и физически, дори бих казал, сринат отбор. Така бесни фенове от представянето, и това, което ми правеше впечатление в последните мачове, особено, че играчите бяха много затормозени. Като зомбирани някакси, изглежда с пренатегната пружина, покрай тези методи и виждани, които не бяха като че ли на точното място в точното време. Може би са правилни, може би съответстват на някакви тенденции в световния футбол, но не бяха точно за сега. И тук питам аз, къде са психолозите? Отново и отново. Петимата психолози, които по някакъв начин трябваше да усетят това. Сега завъртяха се доста имена. Първо говоря за треньор, тъй като това е най-важната позиция в отбора. Най-важната във всеки един отбор. Така че изключително трябва да се внимава. Дори разбирам, ако в момента се избира от толкова много, да се избере най-точният човек, естествено то повече от края на тази седмица не бива да се чака. Защото след 10 дни е обявен старта на подготовката.
Но действително по-добре един-два дена, ако трябва там да разговарят, да видят, да си уточнят стратегия, но да изберат най-точния човек, защото стига вече с тези треньорски грешки. Стига, ЦСКА си пати страшно много, да не говорим, че те залагат в бъдеще едни бомби с закъснител, каквито сега са договорите на 4-5 човека, които ще се чуди и новия треньор, и ръководството как да се освободи от тях. Но има начини. Има начини да се говори, има начини, ако трябва и малко по-радикално, защото тези хора тежат на клуба страшно много. И Сека, и Купър, с последната му изцепка онзи ден за изравнителния гол. Там са и Пинто, и Торицов. Всичко това трябва да си отива по етапния ред. Но освен, с това завършвам, нали, за ЦСКА, освен имената на португалци, които се появиха, аз отново казвам, доста рискован ход е чужденец. Много добре трябва да премислят и да оцеят плюсове и минуси в една джунгла, каквато е българския футбол, как този човек ще вирее. Колко време ще му трябва, за да се адаптира към нещата. Тук са страшно специфични. Виждате, то не е само нали, в отбора да го научиш и така нататък. Тук трябва да се съобразяваш с доста външни фактори, които все още са силни в българския футбол. Този чужденец с всичко това ще му се стовари и с страшна сила върху главата. Традицията също не е в полза на чужденец, макар че нещата се променят. Но аз така усещам и виждам, че все още не се зачеркват и български имена. Това, че Томаш се провали, не значи, че и някой друг ще се провали, тъй като има млади треньори от това по-младо поколение, които вече са доказали, че печелят нещо. Не като Томаш само думба-лумба, нали, с големите претенции, но има по-скромни треньори, които дори са печелили трофеи, печелили са промоции, печелили са място в Европа. Само споменавам без изобщо да лобирам за някой, но това са фактите. Един Христо Янев спечели с български момчета от две група купа. Един Александър Тунче виждаме какво прави с отбора на Арда, също ориентиран към българска селекция и как му се получават нещата. И с стил и така нататък. Маркирам тези, които в медийното пространство се чуват като имена: Валю Илиев, Душан Керкес, Милен Радоканов, Росен Кирилов, като виждам, че много от вас споделят имената на Стойчо Младенов и Любо Пенев, но да се връщаш 6-7 път като треньор, смятам, че вече хората трябва да гледат към бъдещето. Толкова за ЦСКА. Сега мнението на феновете, какво мислят хората, нали, за тези, за които е играта и без които не може, за последните промени, които анонсира Българския футболен съюз. Нека ги припомна накратко. Георги Иванов, президента и зам председателя, вице-президента Фурнаджиев, миналата седмица известиха решението на БФС за промени в наредбите. Най-важното, 4 българи титуляри от следващия сезон, ако не искаш да плащаш 400 000 лева. Тук веднага отваряме една скоба. Нямаше и ден и това определение българи бе сменено с отговарящи на условия да играе в националния отбор, т.е. с български паспорт и живял минимум 5 години в България. Това бе една корекция, която не беше много добре първо да обявяваш, после да се коригираш. Има нещо, което тук ми се струва, че не са изпипали юридически и малко така на коляно в движение обявиха тези промени, въпреки че те отдавна се подготвят. Георги Иванов Гозо отдавна спомена за тях. Плюс това има и неща, които са атакуеми, но след малко ще се спра на тях. Да добавя, нова елитна група се създава до 18 години, увеличават се картотекираните извън Европейския съюз от 5 на 7 и отборите в елита от следващия, не от този, който започва сега сезон, а от 2026 година,
се намаляват на 14. Много неща, и спорни, и така подлежащи на коментар, дори подлежащи на атаки. Но започвам първо с вашето мнение. Дани Тошев за чужденци и българи. Аз мисля, че ЦСКА винаги е имало нужди от чужденци. Мукаси, Тиаго Силва, Мурат Хидует. Без чужденци няма Европа, просто не могат да ги нацелят. Но той казва, че с надежда от следващия сезон ЦСКА да бъде на върха. Така, Hellfire Boy. Относно българския футбол като цяло, колкото и да не ми се искаше, ще трябва да подкрепя президента Георги Иванов, защото това прави от 3 от 4 години. От 3-4 години трябваше да е на лице. Правилото обаче е важно за националния отбор, който дълбае дъното, но българските клубове са по-склонни на други мнения. Тук има малко неща, прескачам. Форматите също ще направят първенството по-интересно, защото на никой не му се гледа как един отбор цял сезон паркира автобуса и играе за 0-0. Лицензите ще са компромисни, защото иначе ще останат 10 отбора в елита. Така с тези компромиси, но ние за лицензите ще говорим малко по-късно и в следващите предавания. К. Василев смята, значи в професионалния футбол в България има 900 футболисти. Това е направено, бих казал, цяло изследване, да ги закръглим на 1000. Така, за да има само българи в отборите, в школите трябва да влязат десетки хиляди деца. Та питам как да стане това, като от школите изляза 100 деца за 2-3 години, и откъде да се намерят толкова деца за школите, като раждаемостта в България спадна до едва 50 000 деца на година, от които едва половината са момчета. От тук следва, казва К. Василев, да се намери някакво приемливо положение, за което смятам, че идеята на БФС е добра. Но би трябвало това да стане постепенно. Как от днес до след 45 дни ще намерят 8-10 качествени български футболисти за всеки от тимовете, 8-10, за да се покрият евентуални контузии и наказания. Много е прав Василев. Виксан БГ. Децата в Англия си подават по-добре топката, отколкото нашите национали. Ми сигурно е така. Не може да си тренирал футбол 10 години, да си стигнал до първи отбор и 3 точни от игра да не можеш да направиш, за по-сложни комбинации да не говорим. Те просто ги нямат тия навици, всичко останало нагоре, финанси, стадиони, организация е следствие. Абсолютно прави сте и за качеството, и за това. Виждам, че повечето от вашите, тъй като обединявам много от мненията, виждам, че повечето одобряват някакви промени. Най-накрая нещо се случи след безвремието и нищо неправенето, което от години демонстрира Българския футболен съюз. Бих казал дори, че доста смело решение и че по някакъв начин Георги Иванов така спазва обещанието си в това отношение да търси някакви решения. Но какво точно се случва сега? Защото да не би с пътя към Ада, знаете, също е послан с добри намерения и да не стане от това да ни изпишат веждите, да ни извадат очите, да ни избудат, както има една поговорка. Първо, мотивите за това решение бяха базирани на това, че FIFA ни е казала, дори се дадоха и едни таблици, едни схеми, които показват спада и въобще срива на националния отбор, за който сме говорили отдавна. Стигнали сме, дет се вика, дъното, и това го казаха и на шефовете на Българския футболен съюз. Отделно ни светнаха, така да кажем, с мнението на FIFA. FIFA са казали 5 години изобщо да не чакаме нищо. Ние си го знаем. Ние си го знаем това нещо, че близките 5 да не кажат 10 години. И защо трябваше FIFA да ни го казва? И че е спаднал броя на местните играчи от 50 на 38%, с 12% надолу в българското футболно първенство. Отдавна го виждам, отдавна го говорим, но важното е, че има някаква реакция. След, да не говорим това, което се случи в последното първенство с Хебър, Ботев Пловдив, Крумовград,
Ботевраца, всичко почна на килограм с лопата да ги ринеш, идват от всякъде тук, привлечени от Европейския съюз чужденци. Също естествено ЦСКА Левски и Лудогорец най-вече, откъдето тръгна всичко. Питаме защо ФИФА трябваше да ни светне и така 20 години да се самозалъгваме, че по този начин ще стане. И защо също така, малко се връщам тук съвсем близкото минало, защо направихте на нищо Илян Илиев, когато той човека каза че не може да се продължи по този начин, тъй като той като национален треньор най-вече виждаше и страдаше и щатата е най-вече върху националния отбор от това нашествие на чужденци. И си спомняте, че Кара Маринов в професионалната лига, която трябва да се грижи за българския футбол, Кара Маринов първи му скочи му поиска оставката. Сега да вземе да му се извини. След като Кара Маринов като член на изпълкоме на Футболния съюз застава за тези промени. Но аз това, което искам да наблегна и което мисля, че няколко пъти споделям в мои виждания как трябва да се реши това правило, е, че тази промяна е силно правно атакуема поради условията за дискриминация. Първо бяха обявени 4 българи, после 4 отговарящи за националния отбор. Не може да има националност в това отношение. И това е практика по цял свят. Мисля, че в няколко държави атакуваха по този начин юридически тези решения, защото на база националност се получава дискриминация. И то е в противоречие с правото на Европейския съюз, което е над българското правораздаване и над българската юрисдикция. Това е едно. Второто е, че според мен не бива да става с рестрикции, както е тук, че ще бъдат наказвани и че задължително трябва да са тези 4 футболисти във всички отбори, а с някакви бонуси, някакви стимули, които избягват това ти да бъдеш атакуем, защото ти с бонуси, които може да ги мотивираш за развитието на местния футбол, по този начин да ги въвеждаш. Сега, има и такъв въпрос, откъде ще се вземат парите, но аз ще се спра малко по-нататък в предаването, колко много има възможности в това отношение. Сега, какво следва? Аз прогнозирам, че вероятно правило 4 ще бъде атакувано правно и има и няколко други въпроса. Първо, кой ще плати от тези 400 хиляди? Естествено, най-вече Лудогорец. Левски вече заяви, че няма да се плаща, ЦСКА още мълчат, те са малко разтърсени, но най-вероятно и те ще платят, предвид на това какво имат като селекция. И тук също да не забравяме и това, че има договори подписани, които няма как изведнъж да ги пренебрегнеш. Някои са по 2-3 години с чужденци. Сега те също по някакъв начин ще пострадат тези взаимоотношения между клуб и чужденци. Но аз това, което смятам, е, че може да се модифицира това правило с 4 преминали през школите. Аз много отдавна лансирам това нещо, че най-безболезненото решение на Българския футболен съюз да се насочи именно към това. Преминали през школите. След малко ще обясня какво точно значи това. И също така, който не започва с тези 4 преминали по школите, нека на края на първенството да заплати 1 милион, да кажем, защото 400 хиляди е много малка сума, 1 милион такса солидарност. Сега, и също така може да се стимулират всички клубове, които
спазват това да започва с 4 преминали през школите, с една доста добра сума, да кажем, ако го спазват през цялата година, декларират, че ще го спазват, те да получат, да кажем, по половин милион лева. Не се стряскайте. Изобщо не са големи сумите, те трябва да се насочат именно към клубовете, които развиват българския футбол и български футболисти. А откъде ще се вземат парите? Само споменавам. От ТВ права, които в момента са едни трохички, които се хвърлят на клубовете. За това ще говорим също. От букмейкърски права и от спонсори. Сега бранда на един букмейкър, известен български, стои по 16 часа. 8 мача по 2 часа на седмица, 16 часа на седмица стои горе в ляво, там до резултата и до времето на всеки един мач, логото, бранда на един букмейкър. И той дава няколко милиона, доколкото разбрах, за този комфорт, за този благодат. 16 часа на седмица. Само смятайте, и то в най-гледаното време. Мачовете са едни от най-гледаните в България. Само ще спомена, че сумите, които се дават за 30 секунди реклама, да ти стои така по този начин бранда в националните телевизии в гледано време, варират стотици хиляди за 30 секунди. А тук 16 часа за цяла година, 16 часа на седмица. Смятайте го по 52 седмици какво става и футболните хора са му подарили едва ли не тези срещу няколко милиона, този комфорт. Но това тук отново е работа на професионалната лига, на клубовете да се обединят. Сега, това предложение за 4, правило 4 е било прието на експертен съвет и точно този експертен съвет, който години наред го смачкваше българския футбол, сега изведнъж се обърна. Стана ясно, че Гонзо не бил, в смисъл Георги Иванов, нека така да го наричаме, ние си го знаем Гонзо, но не бил чул мнението на клубовете. Чух някъде и мернах по медийното пространство и мнението на юристи, които също казват, че може да се оспорва решението на база дискриминация. И също друго е неясно, чужденците с български паспорти дали влизат в тези 4, както попита Боримиров. Но, отново казвам, моето предложение, което дълго време лансирам, е 4 ли, 5 ли, но в случай, айде 4 преминали през български школи. Тук няма никой как да те атакува. Те може да са бразилци, те може да са холандци, може да са българи, членове, граждани на Европейския съюз, каквито ще да са, но да са минали през българските школи. Поне 3 години. Защо е важно това нещо? Това искам да го изтъкна на всяка цена. Не е толкова важно за българските елитни отбори, които играят в А група, а е важно за да заработят българските школи. Защото когато ти си задължен да пускаш 4 от минали от школите, ти ще обърнеш внимание на школите. А сега тези школи са така, само отново казвам, какво дава школата на Берой? Как едно дете ще се запише в школата на Берой, като знае, че там играят 11 чужденци? Как един треньор ще работи в школата на Берой? Примерно казвам, а то така става навсякъде. След като този треньор няма никаква мотивация, че неговата продукция един ден ще се реализира. Затова е важно не толкова за българските отбори, а важно е за българските школи, защото оттам ще дойдат новия Стоичков, Бербатов, Мартин Петров, Стилян Петров и така нататък. Няма откъде да дойдат. Няма. Тъй като в школите е пълна хавра, както се казва, и затова те произвеждат посредственост. Никой не ги иска никъде, нито нашите футболисти, нито нашите треньори. С подобно правило, както въведе Футболния съюз, но отново казвам, не на база националност и национален отбор, а на база преминали през школите, ще се активира и активизира и ще се подобри качествено работата и на школите, и на треньорите. Оттам ще излязат талантливи български момчета, футболисти, които да са равностойни
и да могат да играят в топ 4-5 първенствата на Европа. Сега единствено са Валио Антов и Илия Груев се промъкнаха по някакъв начин, но иначе нямахме до сега представители, както го отбеляза и Георги Иванов. Завършвам с това как е по света, защото си направих труда да видя тук-там за това правило, което се казва homegrown, за да стимулира. То в УЕФА отдавна се говори, отдавна е актуално и отдавна е въведено. Но забележете, става въпрос за картотеките. Това, което ще ви кажа сега накратко, е един анализ на това, което се случва по водещите отбори, но по отношение на картотеки, не по отношение на стартиращи 11 на титуляри. В УЕФА са задължили по 8 преминали през школа на държавата или член на същата континентална асоциация. 4 от тези 8, това става въпрос за 25-тимата картотекирани. 8 преминали през школата на държавата, 4 от тях през родната школа, преминали в този диапазон възраст 15-21 години. В Англия доста спорове, дори променят ги непрекъснато, но по 8 от 25 картотекирани преминали поне 3 години през школа в Англия и Уелс, също между 15 и 21 годишна възраст преминали в школа за 3 години. След 23-та година в Англия по максимум 4 чужденци на трансферен прозорец, това правило все още се обсъжда дали да остане. В Италия, отново казвам, в картотеката 8 тренирали в италиански клуб между 15 и 21 годишна възраст, като 4 от тях да са родени в Италия. В Германия 8 тренирали в клуб на ДФЛБ поне 3 години между 15 и 21 годишна възраст, 4 от тях от родния клуб да са тренирали в родния клуб, т.е. половината да са в родния клуб. Между другото, вече приеха преливане, възможност, примерно Дания, Швеция, Полша, Украйна, Румъния, Унгария, Австрия, Сърбия и кой беше още там, да могат да си преливат и да важат не само в страната тези футболисти, а да може и в съседните. Сега, естествено, ефектът на подобно решение, правило 4, както го наричаме, е най-рано след минимум 5 години да се случи, но факт е, че аз смятам, преди да заработи, то ще бъде атакувано съдебно и така си мисля, че някакси без много да го обмислят, въпреки че има комисии в футболния съюз, има и доста юристи, доколкото знам, 6 юристи ползват ръководството на Българския футболен съюз. Особено тази му част за националност някакси не е обмислена. И е хубаво това нещо отново да премине през специалистите, за да не се окаже, че преди още да е започнало или пък когато започне просто още по-голяма конфузия да се получи, да бъде атакуемо пред европейските там органи и да се окаже, че това нещо няма как да бъде въведено в България. Завършвам днешното предаване с няколко думи за формат и брой на отборите в елита, тъй като и там настана промяна и от следващата година те ще бъдат намалени с 2 от 2026 година. Повечето виждам мнения в последно време и на колеги, и на специалисти, и на фенове е да се намалят отборите. Аз бих казал да се пипа много внимателно там, тъй като в годините сме виждали залитане от едната до другата. Ту се каже, малко са отборите ми, те по едно време бяха 12, си спомням. И пак така, под силен натиск, защото недоволни, футбола не се развива и така нататък. От 18 бяха тогава, си спомням, отборите, дори преди години май бяха и 20. Това беше много отдавна вече, си спомняме.
Но от 18 се тръгната, стигнаха до 12 и имаше идея дори да станат 10 и изведнъж пък това започна обратното. Лашна съмнението общественото, ма чакайте, защо 12, нали? И мотивите бяха, че действително, когато направиш 10 отбора, да, моделът е такъв в повечето първенства сходни на нас, но имате предвид и друго. Така лишаваш много центрове от това да развиват елитен футбол. Много български центрове. Значи по-лесното е да кажеш, няма отбор, няма проблем. Но не е така. По-добре е да им създадеш възможност те да се развиват, а не да си ги оставя в безпаричието, защото най-големия проблем за това да има нормални условия в един футболен град е парите. Това е. Обаче като има повече пари и от спонсори, от телевизионни права, защо да няма футбол в повече градовете? Футбол е празник. Това поддържа цялото население и естествено тези, които те не са малко, които се интересуват в един град цяла година, ги поддържа живи, поддържа ги активни и така нататък. Така че, да, добре, има и аргументи за това да се намалят отборите и то най-вече да се избегнат някои безсмислени мачове, но има и обратното. И аз през годините съм свидетел точно на това. Залитне се в една посока, след 2-3 години почва, много са отборите, дай да ги редуцираме. Стигнем до 12 и изведнъж кажем, чакайте, от тези 12, 6 са софийски, 2 са пловдивски, 2 варненски, т.е. футбола се развива в 3 града в България, айде наобратно. Така че трябва да има някакъв баланс. Иначе за системата с плейофите, аз смятам, че всички сме единодушни, че е по-добра. Тя държи до края напрежение и хубавото е, че в последните мачове срещу най-добрите в края на сезона се определя шампиона. Естествено, при нас е малко по-различно, но и тук може да се помисли, защото аз си спомня, че една година се проведе първенството точно с плейофите, тогава май се въведоха и точките от регулярния сезон преди плейофите се редуцираха. Тоест, когато се влиза в плейофите, се намаляват на половина ли там беше какво, но и това също го има в много от държавите и то прави още по-интересно. Но тогава този марш, тази разлика, с която влиза Лудогорец и обезмисля плейофите още през април или дори през март, може да се избегне. Може да се направи така, че да бъдат още по-интересни плейофите, дали са с 6 или с 4 отбора. И последно по тая тема за формат и брой на отборите в елита, за този формат есен-пролет. Смятам, че е абсолютно безсмислено дори да се повдига въпрос. Коя държава от тези южните е на система пролет-есен? Извинявайте, това си е географски определено. Само северните държави, и то поради климатични условия, са на този формат. И той е изключително неудобен, защото определя шампиона, знаете, през пролетта, през есента, в края на годината, и той трябва да чака още 6 месеца, за да участва в европейските турнири. И въобще е в разрез с всякаква практика. Покажете ми едно нормално първенство в Европа, говорим за южните, говорим за големите държави, което да е на пролет-есен. Сега това, че щяло да се слее там лятото и да има повече мачове, ама ти тогава, нали, играеш и евротурнири и ще си в разрез с всичките практики. Така че аз смятам, това е някаква екзотична идея, която само си чешем езиците. Е така, няма как да се случи, а и да се случи ще е огромна грешка. Сега днес малко по-дълго стана предаването и за лицензиите и гаранциите за участие ще засегна темата в следващото издание, когато ще говорим и за тази аморфна и безидейна професионална футболна лига, за синдикатите на треньорите и на футболистите. Естествено, там, нали, ще засегнем и тази ефективност и продукция на школите, за която обещахме, както и инфраструктурата и ролята на държавата. Какво всъщност върши професионалната лига в футбола,
отношенията между професионална футболна лига и БФС, тъй като чакаме непрекъснато това администриране вече десетилетия ушким да стане, да се прехвърли към лигата, както е навсякъде по света. Тук обаче ние сме се на кестерме. Чао и до скоро!